Пристигна и новото заживание на бригадните засили Волга Георгиев. Пристигнал от Детони Пашковича, 20-годишен играч от средния отряд, има настъпване за 15 забра по втората македонска лига за Радовишани. Преговорната има настъпване за Берия Здромица. Спонсор и младенска екипа на Халвец от Германия. Лука Георгиев, 23-24 има 4 назва за Берия Здромица, 0 центи, 0 черни картона. 2014 за Осоко трансфер по Берия Здромица, 2024 безплатно по Детонит Плачковица и 2025 от Детонит Плачковица и за Штип. Продължава Берия Здромица от Берия по Детонит Плачковица от Берия или от Кочини во Стромица, Радовиш у Штип.